Работници от ВМЗ Сопот започват безсрочна ефективна стачка. Те обявиха, че от вторник всеки ден ще блокират под Балканския път София-Бургас. Ще спират и влаковете по линията София-Карлово. Сред основните им искания е оставката на министъра на икономиката Божидар Лукарски. Повод за протеста е бавещото се разследване на причините за взривовете в Иганово. Работниците обвиниха разследващите служби в неефективност. Голямото им притеснение е, че хиляди хора ще останат без заплати, защото голяма част от военните поръчки вече се бавят драстично, а заради затворените цехове в Иганово производствения процес е спрян.